по-възрастна генерация, които са творили, работили по време на комунизма, малко сложно им беше, или поне такива са резултатите, през този транзитен период. Според мен причина може да е от това, че изведнъж те нямаха срещу какво да опонират. Нали? Самата позиция на опозиция е доста креативна позиция. Нали? Дава много енергия, ти си винаги ситуация, в която трябва да измислиш нещо, и то много интелигентно, за да не бъдеш директно смазан. А пък от младите много дълго време те нямаха шанс да започнат. 3-4 генерации випуски от випуски изобщо не успяха да направят първия си филм. Аз не вярвам в такива общи революции. Просто това е смяна на една форма, която трае много кратко време, и революционерите заемат място на тираните. Мисля, че наистина, ако един човек сам вътре живее по светъл начин и вярва в някакви неща, и търси, и се променя, и наистина пробва много неща, може да изгради един образ, който евентуално да служи на другите. Евентуално, като някакъв пример или като просто вдъхновение, както всички ние функционираме. Ние се вдъхновяваме от съседните. Но по принцип съм оптимистично настроен за себе си. И според мен това е единствения начин нещата да се променят, като всеки един от нас си работи и прави вътрешната си революция.